Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game, който вече има над 5500 последователи. Нещо, което ни радва много, макар и да ни отне повече време, за да прескочим тази летва. Направихме го чрез ваша помощ и разбира се единствено чрез нея можем да изпълним и следващата си цел. 6000 абонати и би било великолепно, ако това се случи още до световното първенство. Топката е във вашето поле, ще сме ви супер благодарни, ако ни подкрепите. Но винаги с важното условие да го направите само, ако харесвате това, което правите. Не забравяйте, че вашите мнения са важни за нас, така че оставете коментарите си винаги, когато искате да ни кажете нещо по някои от актуалните теми. Които засягаме. Оставайте и харесване на епизодите, защото така помагате те да достигнат до по-голям брой хора. В този ще си говорим за случилото се в груповата фаза на Лига Европа. Но ви отправяме предизвикателство. Ако в първите 24 часа след публикуването на видеото, то събере поне 150 харесвания, то тогава ние ще качим подобен епизод и за турнира Лига на конференциите. Вие определяте дали ще се случи. А сега останете с нас на Board the Game. Както и във видеото след края на груповата фаза в Шампионската лига, така и сега ще поставям оценките с зелен цвят за впечатляващо представяне. Син за такова спрямо очакванията и червен за разочароващи изяви. Започваме с група С, защото вярваме, че за много хора у нас тя е била най-важната, най-значимата, най-интересната, защото в нея бе шампиона на България Лодгорец. За мен завършение на първа позиция Тим на Бетис определено се представи впечатляващо. Събра 16 от възможни 18 точки, не загуби ни, нито един от двата мача с другия фаворит в групата Рома. Вълците за мен се представиха, да кажем, според очакванията, не е някакво огромно разочарование, че се Вършили на втора позиция, макар, че може би не трябваше да допускат да се стига чак до решителен матч в последния кръг срещу Лудогорец. Хик Хелзинки за мен си е на позицията, на която трябваше, печелейки само една точка на последното място, а Лудогорец поне според мен се представи успешно и впечатляващо. Казах на много от вас и в коментарите, когато бях попитан дали ще има аналитични видеа за мачовете на Орлите, че нямах възможност да ги гледам. Не съм изгледал нито един пълен мач на Лудогорец, просто защото имам своите ангажименти в четвъртък вечер и не ми оставаше никакво време. Но все пак, мисля, че Лудогорец се справи великолепно, събра 7 точки и ще ви кажа защо според мен Лудогорец бе успешен в тази групова фаза, защото първо имаше шанс до последно да продължи в елиминациите на Лига Европа, въпреки, че беше в една тежка група с два изявени фаворита и много класни отбора с чудесни футболисти като Бетис и Рома. Лудгорец стигна до решителен матч в Рим, което само по себе си звучи страхотно. Дори само за престиж, макар и нужния резултат да не бе постигнат. Лудогорец победи европейски грант. Именно в лицето на Джало Росите това все пак е актуален носител на европейски трофей от миналия сезон. Лудогорец игра отлично срещу Бетис, създаде много положения, поне това видях в репортажите, вероятно там някои ситуации за отбелязване на гол дори не са попаднали, но просто орлите не си използваха. Шансовете и в двата матча и, и футболистите на Бетис дори признаха, че им е било много трудно и в двата срещу шампиона на България. Той не се огъна и в двата мача срещу коварния и подреден състав на Хик Келзинки успя да си спечели достатъчно точки, за да стъпи на третата позиция и да продължи в Лига на конференциите. И най-важното за мен, от това, което успях да видя в кратки откази от мачовете, Лодогорец тази година беше по-атрактивен и по-добър в сравнение с Лудогорец от преди, да кажем, 2-3 години, дори от миналата един доста по-стабилен отбор на Лудогорец. Видяхме и сега е интересно дали при един по-добър жреби Лудогорец не може да стигне и по-далеч в елиминациите на Лига на конференциите. Дано това се случи. група А Арсенал оправда очакванията на всички ни, завършвайки на първа позиция с 15 точки. За мен второто място на ПСВ Айнтховен е впечатляващо най-вече заради огромното разочарование, което тимът на Руд Нистерой трябваше да преодолее след като отпадна в квалификациите на шампионска лига от Rangers, и мислех, че ще има повече проблеми и ще бъде по-колеблив, но завърши само на две точки от Расанал, че дори до последния кръг се бореше. За първата позиция имаше шансове. Бодю Глим след направенето през миналия, през по-миналия сезон, мислих, че ще бъде по-близо до втората позиция. Не съм мислил, че норвежкият тим ще продължи напред в компанията на Арсенал и ПСВ, но вярвах, че ще има малко повече точки спрямо едва 4, затова определям Представането за разочароваще, същото въжи и за Цюрих свикнахме в последните 10 и повече години шампиона на Швейцария винаги да бъде фактор в европейските турнири. Цюрих не успя да го направи. В група Б за мен е впечатляващо, че Фенербахчей, и неочаквано признавам, завърши на първа позиция с 14 точки. Мислех, че Рен ще спечели тази група. Определям представенето на френския тим спрямо очакванията, макар че сега ще трябва да мине през първия кръг от елиминациите в Лига Европа. За Кларнака, 5 точки и трета позиция в група с Фенербахче, Рен и Динамо Киев би трябвало да Успех, докато няма как да се изненадаме от представенето на Динамо Киев, след като видяхме още в квалификациите на шампионска лига, че към момента Динамо не е в никак добра форма и все пак преди всичко случващо се в Украина, в украинския футбол не е никаква изненада това класиране на Гранда от Киев. В група D вярвам всички са впечатлени от това, което направи бългийския юнион Сен-Жила, събра 13 точки. Спечели първата позиция в групата. Класира се директно за 8 на финал, докато на фона на две поредни загуби за старт на надпреварата в група Д Унион Берлин с четири последователни победи. Разбира се, също за мен се представи много успешно и завършва на втора позиция. Продължава да изглежда страхотно представенето на Тима Ворен от Урс Фишер. Брага, който сме свикнали всяка година да играе в доста напреднала фаза на турнира Лига Европа, да постига страхотни резултати в европейските си мачове, да остане на трето място в тази група с 10 точки за мен е разочарование. И Малмио със сигурност, предвид, че това може да не е един грандиозен състав и много класен, но това е един силен домакин, трябваше да има поне няколко точки в актива си, затова също определям това представяне за такова под очакванията. Продължаваме с група Е, където първата позиция на Реал Соседат, макар и при равни точки с Манчестер Юнайтед, макар и спечелена само по голова разлика, си заслужава да бъде отбелязана като впечатляващо представене. Реал Соседат ще играе първия си осмина финал в Европа от сезон 2003-2004 насам. Близо 20 години изминаха от тогава и феновете на отбора, жителите на Сан Себастиан са наистина много ентусиазирани. Манчестър Юнайтед, ако беше останал с по-малко точки от Реал Соседат, ще я категорично да кажа, че това е разочарование, защото от червените дяволи в Лига Европа се очаква да печелят първата позиция в своята група, но предвид, че събраха същия актив от 15 точки, спечелиха в Сан Себастиан, все пак приемам, че представянето е спрямо очакванията и Ман Юнайтед продължава в а, следващата фаза, поне в елиминациите, макар че се трябва да мине през първия кръг още в средата на февруари. За Шериф Тирас Пол, представяне спрямо очакванията с тези 6 печелени точки, но за мен Умония се представи разочароващо, защото това е един от кипърските грандове, най-подкрепения отбор в Кипър и да не спечели нито една точка, разочаровай при своите домакинства, не мисля че това по някакъв начин може да бъде определено като представене спрямо очакванията. Стигаме до супер заплетената група F и четирите отбора с 8 точки. Класирането се реши по голова разлика. Фенор да продължи напред. Не съм имал съмнение, че това ще се случи. За мен това е очаквано, така че слагам а, синя точка. А зелена обаче за Митилан, защото този отбор продължава да впечатлява. Добре запознат съм с начина по който работи клуба, как се прави селекцията и как се развива този отбор. Митилан е вече константа в европейския футбол, макар и не на най-високо нище в последните години. Разбира се, разочарование за Лацио. Трета позиция, Лига на конференците. Да, някои хора биха казали, сега Орлите могат да се фокусират върху серия, но те така ли е, че отново ще играят мачове в четвъртък вечер и така ще затрудняват двубойте си през уикенда в шампионата с тази умора в четвъртък вечер, която ще се трупа. Или иначе казано, ако ще играеш в четвъртък вечер, по-добре разбира се това да е в по-престижния турнир Лига Европа, а не в Лига на конференциите. За мен Штурмград с не вярвах, че този тим изобщо може да се бори за класиране, а той също събра 8 точки така че зелена точка макар и за последна позиция. В група G Фрайбург категорично надскочи моите очаквания, завършвайки на първо място с внушителния актив от 14 точки. Мислех, че там ще бъде френския нант, но самият факт, че канарчетата продължават напред, е едно за мен напълно окей представяне. представене, 9 точки на второ място. Карабах се справи чудесно, за третата позиция и още от сега ви казвам, че ако този тим запази състава си или го подсили, то в началото на 2023 година може да изграе доста сериозна роля в турнира Лига на конференците и там да нанесе бая поражения и да напредне в елиминациите. Катастрофа за Олимпия Кос през този сезон в Европа. Само две точки на последната позиция. Поглеждаме към група H, където да, Ференц Варош събра само 10 точки, но самия факт, че зае първа позиция в група с Монако, Трабзон спори Цървена звезда, трябва да му донесе зелена точка. Синя за представяне според очакванията за Монако. Мислих, че това ще бъде победителя в групата. Сякаш не трябваше чак до последния кръг да чака, за да си осигури класирането, но поне Монако продължава напред. Трабзон спор като шампион на Турция, мислих, че ще се справи с Ференц Вароши и ще влезе на челните две позиции, но остана с 9 точки. Може би е а, прекалено сурово като оценка, но все пак считам, че това е някакво разочарование и същото въжи и за Цървена звезда. Само 6 точки на последна позиция, отбора няма да продължи в Европа, а това беше тим, който бе на косъм от груповата фаза на Шампионската лига. Ви припомням. В горната част на дъската за финал съм написал поставените и непоставените отбори от гледна точка Жеревия за първия елиминационен кръг. Поставени са ПСВ, Рен, Рома, Унион, Берлин, Манчестър, Юнайтед, Митиланд, Нанти, Монако. Могат да се получат страхотни двойки, включително Манчестър Юнайтед Ювентус, Манчестър Юнайтед, Барселона, защото имаме Аякс, бар Леверкузен, Барса, Спортник Лисабон, Залзбург, Шехтьор Донец, Севиля и Ювентус, които идват от Шампионската лига. Кажете ни в коментарите дали имате някакви виждания, прогнози за това как ще се нагласят двойките, кой до сега ви впечатли в Лига Европа, кой ви разочарова. Изобщо кажете ни всички ваши впечатления от Лига Европа до момента. Благодарим ви, че бяхте с нас. Направете го и следващия път на Board